За да си сигурен, че матчът ще ти хареса, трябва да се подготвиш добре за него. Ела от понеделник в Lidl и вземи бира за 1,39 и 11 бургера за 9,99. Лятото е време за грил и футбол с Lidl. С плодовете и зеленчуците в Lidl не избираш между цена и качество. Получаваш и двете. Вземи от 2 до 5 август едри червени домати за 1,39 кг и черно грозде за 2,88 кг. Плодове и зеленчуци от Lidl. Те са плодове и зеленчуци. Те са стикита. И са във вихъра на надпреварата. Включи се и ти! Пазарувай в Lidl и за всеки 15 лева ще получиш едно стики подарък. А при покупка над 20 лева с поне един пресен плод или зеленчук в нея ще получиш еднократно едно допълнително стики. Lidl, заслужава си! Вече знаеш защо! Наслади се на неповторимия френски чар. Ела от понеделник в Lidl и вземи френски салам с орехи за 5,99, финни маслени бисквити за 3,19 и френски макарони за 9,99. Наслади се на френския чар с Lidl. Заслужава си. Вече знаеш защо. Бързо! Отваряй да започваме! Направи ти свой биомагазин. Еха! Точно както ти харесва. За всеки 15 лева покупка в Била получаваш гратис опаковка с Била части за сглобяване. Ей, какво правиш? Млякото не е ли за количката? Но това е моят биомагазин. Вземи и стартов пакет с над 140 Била части за сглобяване. Само в твоя Била магазин.